Ще го върнем веднага. Защо? Защото не виждаме възможност да се сформира втори кабинет в това Народно събрание. Възможно ли е изненада с трети мандат според вас? Всички са такива. Предстои да видим. А кой ще Нека не го обричаме предварително. Шансовете са изключително малки, според мен. А кой ще отиде от на Дундук? Все още не сме решили. Господин Добрев, има и идеи, 8 законопроекта, всъщност ако трябва да сме точни, за промени в изборния кодекс. Един от тях предвижда 100% машинно гласуване. Вашето мнение? Моето мнение е, че месец-два преди изборите не трябва да се смени изборния кодекс. Това е препоръка и на Венецианската комисия. Имаше достатъчно време в този парламент, повече от година, който е имал някакви идеи, свързани с изборите, да си беше направил труда и ги внесе по-рано. Това няма ли да предизвика уличен натиск и по тази тема? Казвам ви какво е моето мнение. А в Какво партията ще се обсъждали случи ли сте? накрая е друг въпрос. Обсъждали ли сте този въпрос в партията? В партията обсъждан въпроса, може би са необходими промени в тази посока, но пак ви казвам, това не е сериозно да се прави в последния възможен момент. Добре, все пак да върнем към хипотезата за трети мандат. Има ли някаква опция той да бъде реализиран? Винаги има такава опция. Чудо винаги може да се случи. Мина Коледа, за съжаление, но хубаво да очакваме винаги чудеса.